Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През днешния ден времето над страната ще остане предимно облачно и почти без валежи. Ще духа слаб в Дунавската равнина, временно умерен вятър от изток-североизток. Максималните температури отново ще са в много широки граници, от минус 6-7 градуса в северо-западна България до плюс 7 в крайните югозападни райони. На Черноморието облачността ще бъде значителна. Температурите ще се повишат и максималните ще са между 3 и 5 градуса. И в южната половина от страната ще има предимно значителна облачност. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Временни намаления на облачността се очакват над югозападните райони. Дневните стойности ще са в интервал от 1 до 7 градуса. В София през деня ще бъде около 0. Над планините облачността ще бъде разкъсана, на отделни места е възможно да превали слаб сняг. Ще духа до умерен юг-югоизточен вятър, който вечерта ще се усили. Над по-голямата част от континента ще има значителна облачност. Под влияние на дълбок атлантически циклон на британските острови във Франция, Бенелюкс и западните райони на Германия ще вали дъжд. Валежи от дъжд ще има и в Централното Средиземноморие, по-значителни в Южна Италия. В Алпите и на Скандинавския полуостров преваляванията ще са от сняг. На централноевропейските страни облачността ще е значителна, но без валежи. У нас в неделя и понеделник времето ще бъде облачно, на места ще превалява сняг, в югоизточните райони и по Черноморието слаб дъжд. Ще има условия за поледици. Вятърът от изток-североизток отново ще се усили, по-чувствително в Дунавската равнина и по Черноморието. От вторник ще започне бавно подобрение на времето. Вятърът ще отслабне, а облачността ще се разкъса. Дневните температури ще започнат да се повишават и на места в южните райони ще достигат до 8-9 градуса. Такава е нашата прогноза. От мен хубав ден!